Пред мен е прословутата проба, която беше извадена през 2023 година от северната скоростна тангента. До нея е учебна ядка, която показва как всъщност трябваше да изглежда асфалта на северната скоростна тангента. Почти 3 години след като архитект Иван Шишков направи всичко възможно да докара партньори наши от Европейския съюз, които да тестват по независим начин състоянието на северната скоростна тангента, и това е резултат от техният труд. Това е целият доклад, който те изготвиха. Може би над 500 страници, които предадоха на Министерството на регионалното развитие. За съжаление, усилията на архитект Шишков спряха до там. С други думи, всички знаем, че има проблеми на северната тангента. Всички така по безспорен начин се убедихме, че тя трябва да бъде оправена и трябва да бъде потърсена отговорност на тези, които си позволиха не само да сложат по-малко асфалт, а под този асфалт в отделни участъци липсва и така наречената циментова стабилизация. Тоест, представете си, че от това нещо надолу трябва да има още едни между 10 и 15 см, които изобщо ги няма. Точно заради това, тъй като видяхме, че няма да има никаква реакция от страна на държавата или всичко приключи с шумен пиар, още през 2023 година ние подадохме сигнал до тогава изпълняващия функциите главен прокурор на Република България, господин Сарафов. Това е нашия сигнал, който е изпратен на 23 август 2023. Забележете, не държавата да изпрати сигнал за това, че е научила, че има някакъв проблем с път, който е строен в Република България и не е в експлоатационна годност, а една неправителствена организация направи тази стъпка. Та в общи линии това са усилията на държавата, това е грижата на нашата държава. Така казано по безспорен начин, че има проблем с гаранцията, а че има невложени материали. Както виждате, и тангентата не е оправена, до ден днешен си е с дупки и с неравности и все толкова опасна, колкото беше и преди 3 години. Така че аз призовавам родните политици да бъдат активни не само когато трябва да се хвалят и да си правят шумен пиар, а да си довеждат битките до край, така както ние от Европейския център за транспортни политики се опитваме да се борим за правата на българските граждани на пътя.